Здравейте, хора! Сега ще ям пикантни нудели. Нямам търпение вече да ги пробвам. Не мога вече да чакам и вече съм много гладен за тях. Айде сега отиваме към кухнята. И здравейте, хора! Значи сега ето ги нуделите. Можем да ги видим. Сега ги слагаме на водата, само ме страх да не се пара. Това е обхватно. И трябва да чакаме. Да го обърнем. Сега приготвяме сосовете. Това, като гледаме, най-лютото, а това сигурно са някакви други поправки. И сега това трябва да го отворим. Ма както китайските неща, по-китайски. И ще ми трябва ножица. Сега трябва да го разбъркаме. Ето, сложихме соса, можете да го видите. Ето го. Сега трябва да го разбъркаме. Като гледам, много ще пари. И затова почва, като го помирисах, почвах да кашлям. И почва да ме хваща много страх, защото може много да ми пари. И сега сипваме соса при нуделите и вече ще сме готови да ги опитваме. Сега трябва и да го разбъркаме. Колко става червени. В кавички много съм спокоен. Сега вече сме на масата да опитаме лютивите нудели. 3, 2, 1. Преди това и трябва да лайкнете видеото и да се абонирате за канала, за успех да ми пари. 3, 2, 1. Много пари. Ще ми трябва помощ. Трябва да имаме рем. Добре, резултата беше много лютив. Оценявам 1 до 10. Давам 9,9 до 10 заради лютивото. Мислех, че ще бъде средно лютиво, ама много люти.